че е грешка. Сега София Рафаели с... Щедрост към... към Варфоломеев. Сега ще видим топката на Рафаели. Красива и лирична е тази композиция. Песента Il Mondo. Изпълни сложните си рискове да. С славения с крака. Добро изиграване, да. Добро изиграване на София. Имаше един предпазлив момент, в който лови топката с две ръце. Та, да, имаше улавяне две ръце. Този път пирует София успя да си го направи. Ето този двоен първия и единичен втория. Доста скъпа трудност, която ще й донесе над една точка. Пирует точка и две. Точка и четири. Хубаво съчетание. Поздравление за Жули. София, наистина тая топка. Ето тук едно много добро изпълнение. Не толкова добро за изпълнение. Интересни елементи показва София Рафаели. Различно ли се... Така наречените вау елементи в правилника. София ги има. Това е стила, който наблюдавахме от Жулиета Канталупи като състезател. Много рисков, с атрактивни елементи и разбира се, с не чак толкова сложни трудности с тяло, но пък при уреда си вечи работа. Точно.